Днес си говорим за панелните блокове. Кои блокове? Панелните. Добре. Строежите, мръсотията в София и като цяло за имотите и брокерите. Абонирайте се за канала, коментари, лайкове, не се абонирайте изобщо по-скоро. Въобще... Не ни ангажирайте с абонати. И въобще не ни гледайте. Аз Да. може да благодаря за поканата? Да, на кой? На вас. Съм в това тарикатско шоу. Моля. Бъди наш гост. Бъди наш гост. Голяма чест е за мен, момчета. Да. Айде, на здраве. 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 Здраве, спас масова чаша. Знаеш как се прави на здраве? Е така с пръстите. Да, пръстите. На никой не му пука. Никой не му пука, но много хора сега ще кажат, този ми отвори света. Коментираме днес брокерската история, имотите в България, цените на имотите в България, цените на имотите в чужбина, къде е по-разумно да се живее, защото има доста спорове, в които брокери казват, че в чужбина е по-евтино. Да. Не Така е е със така. сигурност. Особено Няма. в Сърбия е много по-евтино. Да. В Белград е със сигурност най-евтино. Отидете да си купете имот в Белград. Ма не е 12 вярно 000 това. евро на квадрат. Вярно или не е вярно? Не е вярно. 12 500, 15 000 евро в центъра на Белград. Това не е възможно. Даже и метро няма. Това не е възможно. Провери. И градския транспорт са още с ифите и с... Не са това. така, но нямат така метро. са, не съм минала през Белград 1 милион пъти. Градския транспорт е как старите рейсове в Че София. ние се не имаме стари рейсове в София. Има, но не са Има. толкова много. От Италия със сигурност не е по-скъпо, така че да не ми се обяснява, защото в Милана има апартамент, не мога да пипнеш за тия цени, където го пипнеш, където и да е. Милано, доколкото знам аз, доколко съм запознат, е 20 000 евро на квадрат в по-хубавата част. Трябва всички части са хубави там. И Защото това те, е... където не са хубави, не мога да мериш ново строителство или апартамент или каквото и да е. Така е. Чисто там всичко е застроено. В центъра не мога да пипнеш нищо. Изключено. Това ще го спра, защото вече Що? имам тежки притеснения, много ще се чува. Ще го пуснем след това. Ми разваляш кефа, значи. Да, развалям кефа в благото на тарикатските работи. Добре, аз сега започвам директно с въпрос към нашият така наречен Уважаеми гост. уважаемия Максим Дочев. Тире гост. Така, искам да обясниш едно. От кога? Площта пред апартамента, където са коридора за другите апартаменти, влиза в квадратурата на самия апартамент. От когато започва новото строителство, ми ще беше, не съм запознат с точните години, но ми ще беше след 2002 година. Това няма никаква логика в него. Как Ти не може да кажа 70 квадрата и коридор отвън, къде е коридора за другите апартаменти. Той даже не е вход само за твой апартамент. Да ми кажеш, че са 10 квадрата, тия са включени в Те са водят квадратурата. обща част. Ма няма обща част, ти нямаш право да включиш в квадратурата, бе. Това е така ваша измама. Това вие сте го измислили. Не сме ние го Брокери. измислили. Кой го В нотариалния акт го има. Значи Кой е ти нотариален включиш акт, то. бе? Нотариалния акт, значи включиш и нотариус, значи включиш банки, значи включиш всички. А не Те би ли смятат- трябва цената апартамент да е по-ниска, когато има такава Какъв обща част? нотариален акт, бе, човек? Ти не мога да комуникираш един човек, примерно да кажем апартамента 100 квадрата, с обща част 10 квадрата, ама ти да си писал апартамент 90 квадрата, си го писал 100. Не е вярно, в описанието Напротив. пишем обща площ Ма и няма после обща отдолу пише площ, това не чиста площ или съществува колко. като наименование Поне обща нормалните площ. брокери така правят. Терасата да е включена в квадратурата. Това си е малък трик сега, няма как да Малък трик, това си е скам. Това е Ма чакай сега, измама. ползваш ли терасата? Ма Някои бе, хора, чакай ето сега, виж, ма ако не, погледнеш, виж, има тераса, значи, ако която ще е гостуваш това предаване, да говориш ясно и категорично, да отговаряш, няма ми се оправдаваш, иначе ще изгоня. Колко време мина? Той Чакай, влязох и чакай, вече гледам. Просто Това е- гледам установката. Не, защото аз се дразни, той знае, че съм прав, ма няма да си каже са, ясно. Ама терасата Има- е ползваш наистина. Ма ти я ползваш, ма тя не се смята в квадратурата. Това Напротив, е ти мога да по усвоиш. закон, не мога да усвоиш. Мога да усвоиш, ако е някъде, ако е ново строителство, това там не мога да идеш да го усвоиш, Как е, сега защото ще го общината кажа, бе? няма да ти даде разрешение. Ти трябва да вземеш разрешение от Правец, съседите. където е моя апартамент, блока е саниран, ти 10 години не мога да пипаш нищо, ще ми усвоиш дедовия, как се вика. Вижте, бал има. Не. Бас сега На ли? здраве! На всички баладжи! Ние сме за вас. Слазите ли участвате в предаването? Да. В случай аз се ядосам, защото това си е един вид тънка измама, разбираш. Знаеш, че е така. Знам, че е така, аз не сега го не. отричам. Браво! Браво! Има много коли, бе, 2 коли. Това е голям бал, да знаеш. Това е сериозен бал. Знам, че е така, не го отричам, но, примерно, когато ти ще купуваш апартамент без брокер, пак ти е по същия начин, не сме ние виновни. Ако ти си го купиш от инвеститора, той пак ти смята общата част. Така че не сме ние виновни.
Ама тия общи части в случая, те рано или по един или друг начин, те влизат в изработката на сградата. Влизат. Защото те са там, те са Те построени. не се смятат, На човека му костат пари да го построи това нещо. Човек. За да Добре, а този апартамент. човек за толкова ли пари реално продава апартамент? В смисъл, толкова ли му е скъпо, че да... В смисъл, излиза ли на печалба този човек? Истината е, че Как се изкарват? То верно, че е скъпо да намериш кран на работници, да се проектира, всичко Моето- се направи. моето лично Излизаш на печалба, как не такова? На каква обаче? Голяма. Интересно. не мога да кажа от инвеститорската част, но мога да кажа, че със сигурност парцелите в момента в София, защото аз работя в София, са много скъпи. Оттам идва голямата разлика в цените от, Да да ти кажем, взимаш и парцела в края на деня. ти да. взимаш парцела, който парцел, когато аз започнах работа преди 4 години и половина, струваха между 200 евро на квадрат през РЗП. В момента струват, тук доколкото знам в този квартал, в който сме, струват около 600 евро на квадрат през РЗП. 600-700. А това колко квадрат са един парцел? Декар и половина. Не бе, то вече то зависи. То Декари от по всеки... една много за един бог платива. Декар и половина е малко, това е на Че повече. нашия блок е толкова. Ема вашия блок е огромен. Само двора е декар. Ема вашия блок е огромен. То вече там си има едни числа, които се смятат кота корнис, кинт, плътност, озеленяване, те се смятат тогава ни за колко. интересува Да, като просто цяло. ви казвам защо. Мен ме интересува друго. Слушам. Продавате апартамент до ключ. Точно. Влизаш и в него няма нищо. Да, това искам. Това искам. Добре, давай да видим. Значи до ключ да мек ти си служил патрон на вратата. Това ли искаш да ми кажеш до ключ? Не, Така е изказването. до ключ какво означава в брокерските среди? До ключ означава, че апартамента е с завършена баня 100-летна, апартаментът е завършен с подови настилки, боя и така нататък. И по принцип бонус е кухня. Демек в него няма абсолютно нищо. В него няма абсолютно нищо, но трябва само да го заведеш. Значи А, до празност трябва да се казва, не до ключ. Да, в смисъл трябва да кажеш незавършен, продаваме незавършен апартамент, не до ключ. Ама това е отново вербална измама. Има ли измами в брокерството? Има. Тежките Има, измами. като брокер го казвам, има. Тежките измами. Как му измамиш човек? Много лесно. Аз без да съм брокер, Ти брокер ще ли кажа. си? Не, аз съм никакъв. Аз съм измекяр. Има като Хайде на здраве за мегярите, за душманите. За душманите, живи и здрави. Има измами, като всяка една професия. Ма така като спре с ръбата не е същото дело. Не, какво ще бъде? Пусна А ги коя пак, е най-често срещаната измама, с която си се срещал или примерно си видял? Аз знам, че ти не го правиш. Ти си честно момче. Но може би измамите са пълно високо ниво, доколкото аз си мисля. Не. Даже като цяло измамите идват от най-ниското ниво, защото хората реално погледнат този, който го обучава, реално да кажем менеджера обучава Брокер. брокера по някакъв начин да работи. Обаче брокера си мисли, че сега първо ще взема капаро за един апартамент. Това е най-честа измама. Взима капаро, да кажем за апартамент в центъра, може да вземе 5 капарота. И го продава на друг. Не, На който може да вземе пожелае. 5 капарота в един ден и изчезва. Той го няма. Ама Е, чакай, нали, това е подпишеш измама. договор. Не, това е С измама. договора, ма той договора като го Не бе, го това е подписал. измама към вас, към самата агенция. Не, може Не е измама към човека. Към човека, той взима Ти 5 като капарата. вземеш капарото и драснеш, он ще търси агенцията. Ма той се подписал той агенцията като каже, ето дайте сравнете. Кой А е той може и да няма агенция, даже може просто да се обявил брокер. Има едни гаражни брокери, така наречените. Гаражни брокери, отиде, отваря си офис ето код среща, взима го под наем, отваря тук за един месец, взима за един апартамент 15 капарото и изчезва отива в... Ма то фактически няма абсолютно никаква регулация на брокерите в България. Това най-голям. То няма регулация. някакво обединение или няма някакво сдружение, както на автомобилисти и Има. така нататък, което да регулира работата на тия хора. Те могат да правят абсолютно какво си искат. Има, но това е друго. Никъде няма регулация, абсолютно. Да. Ма, правят каквото си Автокъщи, пожелаят. магазини, При заведения, инвеститори, абсолютно при никъде строители няма. никъде няма. Абсолютно Няма никъде нищо. няма. Дори и при ресторантьори според мен няма. Няма бе, няма. В автокъщи също няма. При който искаш няма Да, никаква там мога регулация. да продадеш нещо Ема- на такова, утре да сгази някой голема работа. Аз съм завършил бизнес администрация, съм брокер. В смисъл, какво общо имам аз с това нещо? Нищо. Няма Ама ти никаква... си го избрал, защото ти харесва. Да, но просто А трябва добре, да има... а я ми кажи какви са позитивните страни на брокерството? Какво ти харесва на теб? За мен лично какво ми харесва, това са няколко неща. Първото е, че работиш малко или много само за себе си. Ако днес не ти се работи, не работиш. Обаче ти не изкараш пари. Ти нямаш твърда заплата и това те мотивира да работиш и те кара да се учиш да се справяш сам в много ситуации. Имаш много връзки, запознаваш се с много хора. Много са, поне за мен, нямаш таван на заплатата. Днес този месец можеш да изкараш 50 000 евро, другия месец да изкараш 0.
Следващия месец да изкараш 5. Което е малко така Несигурно за повечето странно, хора, да. защото повечето хора надали ще изкарат каквото и да било, тъй като те искат да си Не изкарат за бързо всеки. парите Да. в края на деня. И всичките тия комисионни, които се дават, огромни комисионни, не съм сигурен дали са до такава степен оправдани по Не някакъв начин, всички, защото мен ме изшали брокера. Не са ни брокера. Когато аз отидох, той не ми помогна по абсолютно никакъв начин. По абсолютно никакъв начин. Късмета беше той да вземе тази комисионна в случая, че апартаментът беше добро разпределен, мен наистина ми хареса. Така беше. Значи за мен, аз съм от честните хора, за мен не всички комисионни, които хората са взимали, наистина има хора, които казват, примерно, брокера просто ми отключва вратата и влизам и аз го купувам. Има такива случаи, аз честно случаи? Ема Да, това е когато не. ти хареса апартамента на И ти, пръв аз съм го поглед, харесал, усетиш, че е твой, какво ми е дал този човек? Така. Има Нищо много. ти не е аз- дал. нищо. Той ти е дал ключа да влезеш. Аз може да го заобиколя? Не можеш. Мога. Можеш. Имаше от инвеститор, беше, просто но- не съм го... Просто обявата се видя, нямаше как да стигна до този апартамент без обявата. Това е самата истина. Ти казваш, че нямаше как, значи не си могъл да го пренебрегнеш. Ако бех се поразроил малко или бех тръгнал да го търся физически някак, аз ще да го намеря, т.е. сградата се виждаше се в края на деня. Добре, аз ще кажа от личен опит, като цяло съм имал тук в София взимане да си брокер, то беше адски досаден. Нормално. То ми звънеше бати за щяло и за нещяло и аз викам, човек, в смисъл, не ми звъни утре, примерно, защото си имам работа, не ме занимай, след се той да ми звъни 100 пъти, викам, ти мама ли си къв си? Изпращаш ми съобщение, защо ми не дигаш, какво става? Да, защото той е... Смисъл, ама чакай смисъл, на каква основа, аз не съм подписан. Фанал си го в този месец, който не е бил изкарал пари. Така ще го кажа. И той в момента се е фанал като удавник за сламка и търси парата. Това е идеята. Но, може би, има пък... По принцип, за всеки брокер си има клиенти. Клиента, който аз ще го фана, няма да мога да го фане другия брокер. И обратното. Аз няма да фана клиент, който примерно искам да се натиска, да му кажа за мигове, човек, това е хубава оферта и така нататък. Да. Вие си търговски представители, така си свършват. Не, по-зле са точно. като цяло. По-зле са. Няма ли логика, примерно, вие да държите 7, 8 или 10 обекта, които са големи тия строежи, и този строител да си плаща на агенция, там се разпределят парите по-долу по веригата? Няма да са толкова пари. Със сигурност. Няма да стане така. Не, те няма как така да правят схемата. Много А рядко. ти знаеш, че съм чувал за агенции, които ако строителът е казал еди колко си пари на квадрат, агенцията като вземе казва не, ние това ще го продадем и дига цената. Има случаи, да. Еми това не е честно. Не е често. Аз се го казвам отвътре, по принцип, но има пък и много случаи, които хората не разбират, защото имал съм случаи, които отивам човек и му казвам, тук не е добро строителство, тук ще купиш вярно. Примерно, казвам на 800 евро на квадрат. Да. Но няма да си доволен, може да не се завърши сградата. Не бе, човек, той е топ оферта, взимам го. Аз му казвам, човек, не го взимай, не е добре. Може да не стане. Взимам го на моя си глава, окей? Това вече си е преценка на самия човек. Окей. Сега ти не можеш да знаеш кой какво има в главата. Него си имат гледни точки, където... И парите са определящ фактор по парите принцип. са определящ Не може фактор. да Не, бе, идеш да, да купиш да. прави за 500 хиляди с 100. Са в края на деня, това е положението. Да, но в смисъл това, което го виждаш ти в главата ти, в което си изградил ти в главата, никой не може да го разбере. По някакъв път не винаги те разбират хората. Така е. Цяло. В повечето случаи никога не те разбират. Да. По принцип, ако трябва да говорим дали брокерство остава или не става, по принцип е нужно да има брокер, защото в края на деня, ако някой си продава апартамента, няма да ходи всеки ден да прави по 20 огледа или по 5 огледа. Те не са само в тези месец. неща. Това е много важно, според това много спестява време, ако някой не е в България, ако някой Не бе, ти е не си инвестирал в в фестера България, дори не си в апартамента. България, просто нямаш тази физическа Ма, възможност и много да други намериш неща. всичките да вземеш, ще говориш, защото то, примерно... Те са обяви, така- то са разговори, то са предлагания от човек на човек. Да. Ако ти трябва спешно да се продаде, ти не можеш спешно да го продадеш. Как ще го продадеш? Как един нормален човек продава апартамент спешно сам? Не може да го продаде спешно. Той няма къде да го обяви. То може да го обяви, да го ама продаде, но това, което е спешно, означава, това трябва да е има на някаква по-ниска минусова цена, да. Тежка цена. Така мога да продаде. Ама в случая брокерите са много полезни не само за продажбата, за покупко-продажбата на имотите, а и за наемането и даването под наем. Което аз също другото нещо, което мога да разбера, има някакви хора, Дърпай. мъдри имам, на здраве. Има някакви хора, брокери, които като го питам, примерно, аз с найми се не занимавам. Все едно това е нещо. Благодаря. Аз не от визирам тези ли тебе в случая. По принцип, Не визирам тебе, но ти Значи ви си почнал от найми. Ама Не. слушай са. Ама ти не се занимаваш, ама ти днеска в месеца му продадеш един апартамент. Ама реално погледнато мога да дадеш 50 помещения под наем. не, има друго. Верно, че комисионната е по-ниска, но пък имаш много по-голяма гаранция Така е. да изкараш пари ежедневно. Успеваемостта е различна, но въпросът е, че, примерно казвам, аз работя найми, но само с близки хора.
защото знам, че този човек Ще го вземе. Ще го вземе. В крайна Да, сметка. С мен ще го И вземе. толкова много хора имат, които Не, просто ама обикалят си гледат аз не визирам помещения и тебе в апартаменти. случая. Аз визирам самата ситуация, Да, да, самия начин, по който хората защо те държат един такъв едно под нивото ми е да дам апартаменти под найем. А той не е продал 2 апартамента за последните 6 месеца, разбираш ли? В смисъл, аз ги виждам, ти значи като видиш им бройки, само като видиш как е облечен, като видиш обувките най-важното, колко са изтъркани, значи то са спокал от одане. Значи то не продава. Аз така ги разпознавам. Малко конспиративна теория. Да, защото ако си брокер в Маринова долина, обувките ще са тикални, по това означава, че Обувките работиш и са ходиш на... тикални, но ти ще имаш поне 10 чифта, ако продаваш и ще ги сменяш и ще дойдеш представител, ще спре с колата, няма да те чакаме. Аз след това имам въпрос, добре. Вие за вас, като клиенти да кажа, аз ако съм облечен с костюм, дойда с костюм с вратовръзка. За мен си просто брокер. Не ми пука на мене. На мен ми пука. А ако дойда... Си ми в Италия, Добре, примерно облечен. всичките брокери носят едни и същи косе, но човек, един ценот имат един стилист на всички брокери. Имат В лека Италия и регулация той ги... там. Брат, нямат регулация. Човек носят тъмно-сини костюми с бели или с червени вратовръзки. Това го видиш и го знаеш, че е брокер. А добре, ако дойда нормално облечен, да кажем с дънки, не сега изпокъсаните дънки, Не е с дънки случая с отрезаните ръкави. и да, с качулката, И с добре. качулката. Най-добре. А ако дойда с потника с това? Не, това не е професионално гледна точка на това, че не си... В смисъл, не продаваш дюнери, даже ти на дюнерите не можеш с потник да работиш. Но на царевицата на плажа в Слънчев бряг Да, мога да мога, работи с да. потник, да. Аз нямам проблем как ще ми продаш апартамент само на една добра цена. Друго не ме интересува. Не, реално погледнато визията има Има значение, продава, но визията продава, да. но не е задължително да е костюм. Може пак си някаква елегантна риска, с по-така обувчица, да не е точно маратонка, може и с по-на маратонка да отива, може с дънки, може с пантон, може с къси гащи, сега не съм много... Записва ли? Не съм много съгласен, примерно, и с тениска, да, знам. Въпреки, че ние тук сме свикнали с тениска, ходим на дискотека, така Тениска че... са се продал най-скъпи имат, между другото. По тениска. Не, бе, аз не казвам, че не е грешно, смисъл, но не, че не е Аз смятам, че е до услугата и до представята. За мен е много Зависи важно. аутфитът и как завършва тениската, разбираш. Ма чакайте, дилърите на Защото ти можеш автомобили да си са с същите. тениска и да си с официален панталон, защото го има. И с хубава обувка. Аз така Пак ходя става. на... Така, да. Дилърите на автомобилите са по абсолютно същия начин. той И те са идва на с- процент. Той ти идва с арманието, което е от Турция, в смисъл в повече случаи. Кое? Не, аз Кой не за съм- този, който продава колите? Дилърите на автомобили в световен мащаб са на същия принцип като брокерите, просто продават коли. Ама там Тези по-лесно. имат проценти. Има по-голям, По-големо търси и по-голяма успеваемост за продажби има. Ма Да, той защото купува, парите са продава, по-ниски. в принцип, в повечето случаи. Не ти говоря за автокъщите нормално, ти да. говоря и в представителства като цяло. Доколкото не съм достатъчно запознат, според мен имат процент тия хора. И се Имат борят с процент, продажбите. само ще имат Все твърда пак заплата. предлагат тест драйв. Това е Те все едно са да предлагаш не, оглед. да, Същата да. работа е. Постоянно да. се блъска тест драйв, тест драйв, Удобно е, тест драйв. да. Удобно е Същата като идея. работа, но ти в случай да, ти продаваш тест драйв на Audi A4, последното RS4, където то колко е един апартамент. Така е. То реално погледнато, да, те даже са по-добре. Там също трябва да взимат някакви проценти, защото иначе не знам как е. Добре. Не знам дали мога да отговориш на този въпрос. Мога. Колко е процента на един нормален брокер, примерно в София, който се взима от продажбата на апартамент, който да кажем е 300 апартамент в Дружба? Имаш преди процента... Що го режеш това? Не. Навели казвам, не режа нищо. Защото като штракаш принципно режеш. Имаш преди процента, който вземе от клиента или... Да бе, колко е процента, който взима агенцията от една продажба на апартамент, няма значение къде. Има ли значение каква е цената или къде В се повече намира? случаи има. Няма да го... Аз не лъжа, в повече случаи има. По принцип, като цяло агенциите, всички агенции на 3% без да се работи. 3%. Да. Без да Не е се. много. 3,6. Не е много на... Не е много. Не е много, Не е много на на 50 лева, не Не, е бе, много не, на бе. 300 хиляди евро. 300 хиляди, 3% са 9 хиляди. Малко ли? Аз съм на нея. Дали е възможно един брокер, просто е така, дори да Не е да малко, но не не е много. дори да не е най-добрият търговец, просто да му връзва и да си продава апартаменти. Има. Буквално Има. просто отива Аз съм- и да, не, за тази седмица съм направил 3 продажби на 500 Мога да евро. ви кажа, аз от мое мнение, това са кажи, жените. да. Жените са силикона. Жените, да. Има ли това такива е. брокерки? Има. Това ви го казвам директно. Отива дамата с... Изкарала ги двете отпред, отива дамата с една по-хубава рокличка. С извинение, тя не мога да каже и две думи за сградата. Тя не мога да ти каже дали е тухла или е Аз че панел. не виждам. Дали е Добре, ново днес. строителство, старо строителство. Просто ги е изкарала двете и този човек каза, ти го продаваш ексклюзивно.
какво означава ексклузивно, той подписва независимо на братовчет ли ще Той се какво прави на печели от брат. цялата история, освен че какво иска Печелиш, да мисля, че изшие шие. ли? Еми да. Ма това той е. може да е шие. Той може да изшива с 100% като си купува този имот, съвсем Добре, ама други това в изпълнения. случая, примерно, ако дойде при мен, аз търся апартамент и сме с жена ми двамата. И Я дойде дойдете. Да, в такава, този случай не печели. какво ще спечели Не, тя? тя не Тя печели. точно ще отблъсне. Еми да, Защото ама тази ще ми казва, тази брокерка не искам повече. Да, ама аз не съм сигурен, всеки Ама- ден тия брокерки продават такива имоти, в които идва сам мъж милионер, който си купува апартамент. Или там не милионер, а човек с примерно милиони има. знаеш Това не е- знаеш колко всичко е има на банка. хора, които отиват и си купуват апартамент за любовниците, после брокерите Знам. и стават любовници и така. Да. Много тежка ситуация, да. Ме Това ще разказвай, рече на Рио, разказвай, здраве, бе, разказвай. На здраве ли каза за някой? колежката да знае, за добре, колежката. извинявайте. Максиме, ти не пиеш. Така, ние имахме едни 2 часа зареждане на телефона, после 40 минути зареждане на микрофоните. Представете си дали тази кофе била пълна или е празна или поредното зареждане. Как го приемат хората като И чашка? аз половина отидох и пълна? викам тази корона седна, тъй като отзад двете са студени, вика, другите сега ги заредихме заради вас. Така каза теларката, разбираш. Ау, да. Ларка. Да. Вика, заради вас ги заредихме, викам, добре, извинявайте, няма нищо. Аз разбирам брокерския бизнес като цяло и то е нещо наистина полезно. Въпросът е, че някои хора го възприемат като скам, тежък скам. Ма то... Големите проценти, големите комисионни. Значи, добре, Ще да ти ги подам от сам ти атакува. Да, иди. Сега въпросът ми е следния. Ще ми ги брат. Въпросът ми е следния. Аз на каква основа плащам определената сума на края на сделката на човек, пак казвам, той има и брокери на края Да, на много е деня, важно. в края на деня, но поради простата причина, Това както празна, казахме, ма, да, празна, че няма регулация по никакъв начин, аз по какъв начин съм застрахован или съм предпазен от факта, че някой няма да дойде и ми каже, апартаментът е много добре, купуй го. И аз го купувам, примерно, в случая. Еми, И аз си плащам като поп, там колко си плащам? 10 000 евро. Да, примерно. Си плащам на човек, а тия 10 000 евро ми струва кухнята. С цялото обзавеждане на хола, да речем. Мисля, че бяхме правили, нашата агенция бяхме правили списък, Преди мисля, че това бяха го около 50 услуги, които се включват в тази... Кои сте услуги? Къде 50 услуги? Вие не можете да сплите 5, бе. Човек включваш Кои услуги? връзка с, да кажем, с пазара на Добре, цените в банката, една. включваш кредитен консултант, включваш... Пазарен който- оценител, плащам ли си го? Плащаш пазарната оценка. Тя Ама не е аз си я към- плащам. Да, ама той... Аз си плащам постоянно за всичко. Ама ти И в накрая банката пък да на тебе отидеш ти и без, плащам. без брокер пак ще платиш. Еми да, ама аз ти казвам, че ама- пак си го платят така, ние, Да, че ама, това ама това е друго нещо, което нито отваряме... Ма за какво плащаш очите. пазарна оценка на нещо, което има оценка? За лизинг, за ипотека. ипотеката. Ние отваряме очите на хората дали това е добро. Защото аз съм от хората, които примерно... Той ще се дойдеш- извинявай, ма това, че аз понеже не съм много информиран, не съм големия купувач, не бих си купил нищо в София. Искаш да ми кажеш, че аз идвам и гледам апартамент за 100 000 евро. Точно така. Отивам, вие правите документите пред банка. Аз трябва да платя на някой, И с документа ще платиш. за да оцени, документи ли? За да платя на някой друг да оцени, че то имот струва 100 000 евро, за да може след това банката да ми даде заема, за който вие гарантирате, така ли? Не гарантирам на 100%. Чакай сега, не гарантирам. Значи, как Чакай сега, аз идвам и гледам един апартамент, който струва 100 000 евро. Ма този апартамент струва 100 000 евро, ма никой не го е оценил. Аз съм го оценил, но не мога да Това е дам пазарна пазарна оценка. Пазарната оценка Пазарна се оценка. изготвя от пазарен оценител към някой. Която от се фирмите. изготвя в последствие. Последствие А, за ако тази банката. Тя пазарна- е само за банката. Банката да приеме тази, тя не я приема моята Вие пазарна сте оценка. тежките схемаджи. Не, то си е пазарна икономика. Реално, ако то го оцени на 1 милион, някой го купи, това си е лично него проблем. Защото в много случаите има, примерно, аз съм го оценил на 100 000 евро, но този пазарен оценител идва и го оценя на 120 000 евро. А го оцени по-малко. Ако го оцени по-малко... Е добре Значи- за лизинг, за кредит. Не, нали не е така? добре. Ако А, оцени трябва за да повече е платя. добре. Трябва да запълня. да. А тук идват, понеже в България е корумпирано, идва платения оценител. Не, знам, Вика, не знам. пиши го за повече. Можеш, Се можеш, ще дава. 100% Айде да не можеш. знаеш, все едно да се Нали тук продавахме Добре, дай имоти ще- наскоро. Искате ли да- Не аз, един мой, както и да е, роднина. Се са продавани имоти тук наскоро, оценител дойде, колко искате, вика да го пише, толкова. То, за толкова, за толкова дава ценен разпис. Като съм съгласен, ще кажа, не знам. Добре. Сета. Никой няма да те осъди. Спокойно, ние сме свободен канал. Да не си дошъл да участваш, тук се говорят сериозни неща, но казах ти от началото. Не сме се нали да се лъжим един друг. Демек всичко измекярска, това си е тежката Все система. пак живеем в България. Тежката система. Тежка система е, да. И пак не можах да разбера колко печели човек, който е построил блока, защото блок може да се построи по един и по друг начин, нали, в края на деня. В вход може да се инвестира, както в нашия ход е инвестиран латекс. Същия Така. инвеститор, който виждате от среща, знам за
от него Не лично. го споменаваме. Да, Илон се казва от Перник, Благоустрой. че... Да Така. кажат. Не е Благоустрой, че е Няма направил комплекс, който се забавя с 2 години и този човек, за да го дострои, за да завърши комплекса, да не го остави като повече инвестори, които като няма да изкарат пари, го оставят и казват етажната собственост да се оправя. Те прибрали ли са нещо или просто Прибрали те си се, прибрали измамили са, инвестицията и ала, край? Малко отгоре са излезнали. Не, в повечето Много. случаи много отгоре са излезли. Този човек се го довърши и е излязъл 0 на 0 наистина. То преди Така, него 0 на 0 имам е 100 хиляди. въпрос. И той е следният. Искам аз. От тук тръгваш надолу, минаваш по това преди ОМВ-то, в дясно, тази дупка, която е скопаната, едното платно е така. Ние знаем много добре кой е той, който е скопал. Да. Нали? Мароко се казва. Да, от държавата Марокко, да. Да, от държавата Мароко. Ама някой му е Какъв позволил. е филма там? Той е подкопал пътя. Филма е партия, която е била на власт, Бяха после не направили е била едно на видео власт отстрани. и това става. Странично. Какво казваш, сега повтори? Филма е партиен. Била е на власт партията даната, после не е била и затова... И той е това се- подкопал пътя, за да не мога ние да съм минали и той да Не, строи. доколкото знам аз, истината е, че проекта му включва Много висока няколко сграда. етажа А. горница, които не позволява. Както казах преди малко, има едни числа, които се считат кинтове и Аз, така нататък. да, бе, аз не разбирам защо е затворен пътя там. Защото Ще падне, ще пропадне. Защото той го е подкопал. Той го е Той подкопал, е ще- буклук и уния не могат да влязат сега в неговата собственост да го оправят. И сега ни аз, ни ти. Да мек човека го измисли. Е, това са тежките и след системи. няколко години това нещо ще бъде... Пак дадено го беше на достроил до половината и някой си беше вече платил на зелено. Айде, Да, заминават виж, още пък 50 тогава. човека. Другото, Мой... Тогава. Мой клиент там се е купил, 5 Айде. 5 имота се е купил и всички пари са му били върнати. Не мога повярвам. Не бе, тя да смисъл общината връщала. Не общината, Не, той инвеститора. инвеститор му го е върнал. Това е странно. Да, Той може да му ги върне никога. Може. Ама те стои други сгради тия. Ма, вие знаете, той по новините даха схемата. Как се случват нещата? Правиш го на куха фирма и всичко изчезва. Давай, Префърляш го на Байт Драган от Да, нали, като го съди, моля, няма нищо. И он има един телевизор да... Велико Търново. Интересно е, че всичко е толкова видно и толкова разпознаваемо и толкова всеки човек елементарно може да го разбере и нищо не се променя в цялата история. То няма какво да се промени, защото на Буквално си високите върви. нива никой няма Да. да промени нищо във врата. Буквално си върви. Ние сме едни дребни мравтици, които тук парпоркат и си мислят, че като правят гледания са некой, независимо кой. Защо един инфлуенсър не излезе в България да промени нещо? Защото ние сме никой. Защото те смеят. А брокерите Кой да инфлуенсъри, сме, бе? брокерите инфлуенсъри, които Кои имат са такива. брокерите инфлуенсъри? чакай Давай да сега. ги вадам. Давай ми ги Аз тук искам да всичките. питам сега. Давай ми. Айде, скандали. Ето е Грънчевия с брадата, къде е стана големия милионер с Господина, дето дава фрагача. giveaway. Ето, даде ли апартамента? За него искам, ако може, да направим отделен клип. Не, Често така, не, мога цял ден клипа е да се видео. товаря с него. Това е предаване. епизод, това е предаване. Ти епизод. предаване, каквото... То само даде ли да- апартамента? Не знам, чакаме да видим какъв апартамент ще даде до ключ, завършен, както винаги хареса тази дума. До ключ да бяхте ключ, завършен. завършен, Ключ да незавършен, бех как- влаш и няма нищо. Няма Човек, и където казва, плочки. че пазара се е сринал. Гледам го, той има агенция за недвижими имоти и казва, че пазара се е сринал. Ти колко луд трябва да си да го кажеш това нещо? Той според Кое мен се е сринало? Пазар не се е стринал. Като Кое се паричен стрина? човек мога да Не. кажа, че не се е. Това Повечето си му хора- негова стратегия, добре. Този човек, аз не го следа, аз съм по бада, просто се пресетих. Не му знам живота, явно се е изградил и е направил милионите там, както Да, бе, казва той. знам историята как е направена. Нали? Се тая, човек Каква е да жив историята? и Кажи здрав. историята да Не, го кача в човек. Не, Да, жив и здрав. казваш, каква е историята? Добре ли са мама и тати в този живот и това е? Що? Хората знаят, предполагам, който го следи, който Не го бе, гледа, аз не знам, искам да си дошъл тук, Сега ще ще нарекат говориш. хейтър. Сега ще ми Няма да кажеш нарекат, каква няма му е проблем. историята, обяснявай се. Доколкото знам, баща му е богат и там. Той човек си го е казал, че уж, нали, той сам е стартирал и аз мога да стартирам с 8 милиона евро. Да ми кикнат 8 милиона евро, ще стартирам. Не, ма ти да кикнеш 8 милиона евро, но Но- реално погледнато трябва да ги задържиш и да ги превъртиш и да ги Това направиш. ще да кажа като защита Това е за него, защото различно. много, Не. много малко хора се усещат, защото по принцип Не, на аз- 20 годишна възраст, ако ти кикнат 8 милиона евро, повечето хора ще отидат, ще купят най-хубавата кола, ще ходят по дискотеки, ще 8 се милиона не е ти по-много така. кола. Аз съм не бил, знам. да, малко Ти ще така. купиш 12 хубави коли. Повече от 12. Да. Рано погледнато, но аз искам. Яма. Бялата цуна. Какво? Как ще го изрежеш? Не. А, Сипах си една Тоест, бира. аз не оплювам факта такова. Аз
Не бе, аз не оплювам хората. Той ли е направил, той е добре постигнал това. Аз единственото нещо, което мога да разбера, той този апартамент ще го даде ли или е поредният измекяр, който Не, човек просто ще го ще даде. говори в социалните мрежи някакви неща, ще прави някакви повърхностни неща, за да гради Между другото, още един брокер последователи. мина тук. А защо? Още един брокер мина тук. Не ми пука, да излекни му разбил носа. Не, той е добър момче. Аз го харесвам него. Той се Добре. разбира това. Така, слушайте ме. А защо не можеш просто да направиш нещо тихичко? Защото то няма как ти... Няма как да станеш добиеш известен. Там има и семинари, и книги. Няма как да добиеш последователи, Може за ли да... се семинари. След телефона Значи господин той- тук. Заминавайте. Толкова, добре, а защо след като човека е станал милионер, аз обръщам към него пич, защо след като си станал милионер и си милионер, Не е сигурно и той семинарите ти се заплащат? Защо не ги правиш безплатно? Нали седеш морал, нали се правиш на много големия моралист, а много голем искам да помогна на това на ония. Защо не правиш семинарите ти да са безплатни? Да помогнеш на някой, който е бил на твоето ниво, да стигне до твоето ниво. Защо не е така? Айде сега кажете. Не мога да ти кажа аз. Това е защото схемата, бе. искаме Ще да... кажа, Това е безплатен схемата. обяд няма. Схемата е или семинар, или книга. Какъв безплатен обяд няма? Кой бе, книга брат? и семинари Ма има? за какво се му пари, нали се бие в градите, че е милионер? Продължаваме промяната напред. Смисъл, това е положението. Хубаво. В смисъл, да, Тежкото- знам. Всеки втори пуска книги и семинари в първи момент, в който може да се възползва и ми смята, че може да предаде нещо на някого. Това е положението. Да. България специално. Не само в България, според мен и в други държави се случват тия неща. Ако аз бех милионер, знаете ли какво щех да направя? Какво? Щех да плата на всички издателства да не издават книги, не такива измекяри като то. Оня Алекс Миров, къде готви някакви неща, жена му с боските, с ноктатите, къде вътре се вкара черви е фанала, след тя меси с ноктати и на она другата, къде и на това ще ми издава кулинарни книги. Това бих направил, ако бех А милионер. ти знаеш ли, че Повече аз съм милионер, защото милион на година го правя, независимо, че е само оборот. Знаеш ли, че е много забавно факта, че масово хората, те неща не са написани от тях, а те са взети от някъде и сложени. Не, те ги е фанал някой и им казал, ще направим книга, ама книгата ти. Ти си... Каква книга си издал ти, бе, пич? Може ли да поката? Те правят и AI книги в момента. Що ли я пуснеш тази книга без пари, нали си големия моралист, нали си големия, как се казва, помагач, да, нали си то, който се ходи тук по предаванията, аз не бих помогнал, аз съм помагал, нали, що се биеш гъдите? Ето бе, сега ще раздаде апартамент, giveaway. Гива, я под него от видео са ме тъгали 700 пъти, бе. Я иди му виж видеото, да виж колко пъти са ме тъгали само мен. И ме тагнаха и аз казах да ме оттагнат, ако може. Това е положението, дами и господа. Аз човека не ми пречи, аз просто имам някакви неща, които не мога да приема. То е хубаво, но когато смисъл... Защо стигаме до това ниво, че събиеме в градите, че сме нега, всъщност ние не правим нищо защото нали, на тия високите нива, къде сте вие милионерите. Що не идеш да направиш една детска площадка, що не идеш да построиш нещо или едно игрище в някой квартал, където децата няма какво да играят. Що не го направи това? Тия тежките милионери. Той дава giveaway, в който трябва да го тагват, за да го следват хората, защото той иначе няма кой да го следва това. Ма не бе, този тях, това е добрината. Добрината е това. Това е добрината, та следва. Да. Не, те не виж така. Ти това ако го изтриеш, да се изпокараме. Ти това ако го изтриеш, става, сега ще видиш. Направо запалих мотор. Ти това ако го изтриеш, ще се изпокараме. Не ме интересува. Ще го изтрия. Не го изтрима, моля се. Няма да бъде. Ти няма да ме Поставете го за Риелове, няма да ме цензурираш. Ти няма да ме цензурираш, разбираш ли? Аз съм Сем, бе, пич. Ти не си никакъв. Аз съм Сем, да. О, Боже! Както и да е. А пак казвам, почнахме една тема, да няма да друго място. Няма. Пресетих Виж, се. известно е. Той има пресети за то. Да. Аз забравих какво говорихме последно. Не, той е лошо, че не е само И той. после, знаеш какво е интересно? Канат го бате в някакви подкасти, там А някакви защо неща. го карат него, е въпроса. Защото човека се е изградил, той е станал милионер. Той вече мисли, че може да има какво да каже, разбираш ли. То, видимо, няма житейски опит. Не знам, кара Той Порше, мога. брат. Бе, какво като кара Порше? Това е. Кара Порше, има 25 Айде ви книги книга по сега тук с Поршето да видиш колко задвратници ще вземе и дали ще може да се опази. Да го видя аз тогава. Чакай, че мреш. Сес.
Смисъл, какво като караш Порше? Ти Штилан, знаеш ли какво е казал? Ако си по 100 кила, ще я взема те и така. Къде отиваш ти? Да, Сега да се върнем към темата. Пусни. Пускай. Знаеш, Штилан Да се няма върнем към авторски темата. права. Знаеш, може ли кажат? Има, бе. Никой не може да Ето каже тук са нищо. събрали трима Никой не на може да улицата каже и нищо. пият И бира. пият бира. Никой не може да ми каже, И така взема ще бъде. тон колоната отдолу. Да. Никой не може да ми каже нещо, да ми каже, това па ме разпозна с ти очила. Говорете си. Аз не помня до къде бяха стигнали. Не знам. До Штилян. Толкова вика. До Не, Штилян го и минахме. дали има авторски права, Штилянка цяла. Не, минава, това е хубаво да се знае, да, че е лошо. Няма. О, боже. Вече сме трима, които пият на пътя и слушат музика. Не, Сме на пътя, аз на от- тротуара. Менче. Има Първото, разлика. което не сме на пътя, сме в частната собственост. Да, от какво слушаме музика? От Менче. Или не е Менче това? Това си тон колона. Това е селска тон колона. Моля те, обичам. Тя се вижда. Не се вижда. Първо да види да има отива, толкова кара Порше. То 700 кона, това Порше, като де газ, той няма мускули да удържи волана. Престани с мускулите, сега да почваме. Да е жив и здрав Британските човека, истории. да дава giveaway, да подарява апартаменти. Виж сега, моля да всичко се е в включиш, някакъв нормален кръг. Въпросът е, че да, схемите и шана джинсто, то си личат много тежко Да. в края на деня и Той някои един неща човек не е- са окей, но хората не ги разбират и не си изразяват мнението, което е абсолютен факт. За абсолютно нищо. Публично говоря. А- Защото ако се водиш по някакъв начин публична личност и не се опитваш да направиш нещо с нещата, които имаш, би трябвало да си изразиш някакви мнения, да я знам, да Трябва кажеш да, за нещо, да, което е да било. точно, трябва да изразиш мнение. Не да се правиш на... Трябва ги да израт нея, защото хората ще ги намразят, че казват Ма комплексар, какво да- завистник, бълкук и казват на никой, но пък кой Не, взел кола на лизинг или купил кеш, голема работа. Това ли е живота? Ще купуваме коли на лизинг и Между си купуваме другото, кеш. Не бе, Както мога и да да е е. това живот, за някой това живота няма нищо лошо в Моето това. виждане са такива. Няма За нищо кое? лошо в това. Да караш каквато и да е кола, да си я купиш на лизинг в кеш, изкарал си ги да си жив и здрав, но не мога да седеш морал и да така в тия важните предавания, където са, и да се опитва да седеш морал, само защото ти си се почувствал това, което не си всъщност. Те са примерно, почнали ми да се- те се вживяват с ма това какво се вживява това, бе? нещо. Ма вживяват. Той или он или кой, аз не визирам, кой, какво се вживява, в Те се какво? вживяват. Сега за Какво какво да, говорим? то- За брокерите говорим и по принцип. всичко. За като цяло, брокерите, а, добре, той е ами да, брокер, вече като той е цяло за брокер, хората. Кога той е спрехме брокер. темата? Той Добре. е брокер. И най-вероятно ще ти кажа, аз къв му е филма на то. Фанал е някакъв тежък инвеститор и са го набутали там, където е за да стане това, където той е. е сам инвеститор. Защото какъв инвеститор? Сам е Това е инвеститор. сам, аз столи си изгради сам. И откъде е взел пари? Нали стартирахме темата с това, откъде е взел пари. Ясно. Пак казвам, да е жив и здрав човека, но просто Ма не не иска бе, да се аз говорят не глупости визирам навън. него лично. И него и други такива. Както и да е. Те са много. И тия са им направиха, и ония двамата суловци им направиха предаване по нова телевизия. О, за там пак да не отваряме. Моля ви се, Сега да. новата Не, тема ма, за запаза. моля ви се, Какво там сега не. става? Какво става Там борба не. до ключ? Като борба Не съм до го- ключ, апартамента беше ли обзаведен? Беше. Чакай сега. Значи, когато по телевизията до ключ означава обзаведен. А иначе, когато са измамите, когато ги правиме, до ключ означава няма и плочки вътре. Не, почки има на всяко. Почки има в Плочки банята. има. Само в банята. Банята трябва да е завършена. Изцяло. Добре. С всичко, с смесителите на мивката, с туалетната чиния. Че нямаше нищо. Така ли беше? Еби. Да. Вашия начин е бил Да. по БДС. Ама чакай сега, що в телевизия борба до ключ беше обзаведен апартамент. Не съм го гледал това Не съм предаване. гледал ясно, те не искам питам. да го гледам, Беше не ли знам. обзаведен? Не Що съм, не не искаш знам, да не гледаш? Какъв знам. филм? Там за тежката реклама. Тежките Тежката инвестиции. реклама. Но, единственото нещо, което мога да кажа, тази агенция, примерно са 500 души, от тях стават 100. Познавам, имам 3-4 Колко? човека. То не е 100. лошо. То не е Кое? лошо. Да, Другото е стават. пълнеш. Има обаче хора, които там имат такъв, правят нещата и знаят какво правят. То не е лошо. Както и в нашата агенция. Примерно, ние сме 70 човека, имотен център са 70 човека. Това е положение. Имотен център са 70 човека, колко да става според вас? Не знам. Ти, Това ако не те казвам. махнем, тебе значи 69 стават. Благодаря. Благодаря, че аз Пак, че ме намираш. Това ме намираш. Магнита е в това в гащите сигурно. Имотен Може ли център, да- ако искате да бъдете споменати във видеото, Револют. Ма на мен пък. Не, в мен по Револют 50 евро ми стигат. 50 евро, знаеш колко Аз рони. ще кажа на менеджера, вие май се познахте, ще му кажа да ти прати. Менеджера мой човек. Птицето най-големи. Добро момче, поздравява. Не, повече от това.
Да се върна на темата с брокерството и да Добре. спрем да говорим Така. неща, които Аз ще бъдат искам приети аз да по ви определен задам начин. няколко въпроса, свързани с недвижимите имоти. Да, слушаме ги. Така, искам да ми кажете, какво бихте предпочели? От кога път той не задава въпроси на нас? Не знам, Ти ли да. си гост, бе? Аз съм гост, ама положението. съм такъв нагъл гост. Да, ти ли не си? Айде, давай. И? Слушай. Така, искам да ви кажа, в момента имате бюджет от 100, от 200 хиляди евро. Така. Какво бихте направили? Аз, Само свързано с недвижими имоти. аз не бих ги инвестирал на първо време в София на тия цени. в случая. Добре. Да, аз бих... ви са. Тук се гледа от гледна точка за апартамент, кой има, къде има и така. Това е малко субективен въпрос като цяло. Добре, Не е много- чакай, ще го задам по-така. Аз имам отговор на този въпрос. Чакай само да го задам по-правилно, да може и Перес да говори. Имаш 200 хиляди евро, нямаш нищо в София, Така но може вече, да. работата ти е в София. Защото повече от хората, които ми почват да обяснят, те работят в София, скарат по, да кажем, по 3000 евро на... Не, 2000. Прекалено. 2000 евро на Сега, месец. извинявай, че те прекъсвам, първото, което ние не работим. Да, вие сте Така извън че матрица, извинявам можеш се, да. можеш да направиш въпроса, да го преработиш, както се казва. Добре, Защото ние не работим. добре, изкарате по 2000 евро. Кой изкара 2000 евро? бе? Примерно имате 200 хиляди евро бюджет, какво ще си купите? Така, ето аз сега ще ти кажа лично моята мечта каква е. Ранчо. Да, Ранчо за добавя това това. ранчо и да ходя по магистралата и да отбивам такива закъсали автомобили, после да ги прибирам в мазата и ги правя надени. Отида да пикам. Къде ще Чао. такуваш? А? Ще ходи като такова. Реално погледнато, аз знаеш какво бих направил, ако имам Какво? бюджет от такава сума, която това бюджет и да мека аз да я имам, не да ми я даде някой. Не банка да ми даде. Добре, бе, 200 хиляди евро имаш, така паднали от небето. Купувам си имот, направете си струва вила и отивам да си живея там. Тук давам плюс оценка за Направят правя, защото стопалката, правят се бе. много близко до София Бат, и стопалката. правят след няколко години и доколкото знам, вече по принцип доста се инвестира в него и там имот можеш да си купиш един път годишно, защото не излизат имоти за Не продажба. излизат, аз затова ти казвам какво бих направил. Ако излезе, се едно купувам имот в центъра на София. разбираш. Аз ти пратих един. Затова ти казвам. Това не е имот, това е апартамент. Аз апартамент си имам. Добре. Аз искам Парцел. земя. Да, парцел. Добре. Да си построя къщи там. Детските градини са детски градини, няма да чакаш, приемат училищата са училищата и вправят се едни от двете най-хубави гимназии в цяла България, знам дали знаеш. Знам. Това Имат много къде- силна баскетболна школа. Имат баскетболна школа, имат футболна школа, много интересна, моят човек е треньор там, той е учител даже в едното училище по физическо. Жив и здрав да, как се Валери казва? Данов истинския. Жив и здрав да. Да, аз лично бих направил това, на мен ми е мечта да си пробвам да направя често така. Но в момента не го правя, защото не искам да затварям деца, дали живеем в апартамент там или тук. По-добре да си спеста пътуването, разбираш. Аз имам много хубава къща в Троян, много хубав град, но просто града е много затворен в момента. Там е Хората, различно. общността е затворена и Ама те е не си и са там. далече си. Не бе, колко са далеч? Един час ме пътя, час и половина ме пътя. Повечко. Час и половина ме пътя. Но въпросът е, че тук Аз имам съм развитие развитие. за 15 минути. Но след 50 годишна възраст, фащам се и се прибирам. Това е. Да. Ма то всеки, си, Да. всеки един професионалист си го иска това. А хората, където идват примерно на 40 години тук и почват да си развиват живота тук с каква цел? Да работят в фантастико и Ние- в такова. Повечето хора си осъзнават, че са направили грешката, че не са дошли по-рано, според мен. Защото Аз- каквото и да е, София ти дава шанс за развитие. А добре, аз друго ще питам. Според тебе, Завърнах се. социалните мрежи Здравствуй, отново. помагат ли на имотите? На продажбата, на покупко-продажбата на имотите? Социалните мрежи могат ли да Социалните подпомогнат? мрежи могат. Те затова го правят човек, който го споменахме преди малко и така нататък. Те затова го правят. Наистина продават. Няма За да има гледаемост. Има гледаемост, хората За да почват да стига ги до хора, познават. защото един да те види от 1 милион, примерно, може да ти бъде точно човек. Ето няма да лъжа, Перси ми е правил видеа за TikTok и за така нататък. Хора са ми звъняли за по 700 хиляди Аз евро. няма да кажа, само на хората, аз се слушам. 700 хиляди евро апартамент са ми звъняли от негови видеа. Което може ли да се случи на обява. Имоти, които са над милион, не се продават с обяви. Те не Това е ти звънят темата? на- Ние вече не можем. Дали Социалните социалните мрежи. мрежи, не, дали социалните мрежи подпомагат на покупко-продажбата Подпомагат на то много. имотите. И то много хората обаче не осъзнават колко са важни и не осъзнават дали ги правят с правилните хора. Добре, живот под найем или... Шевро я да пика. тук се менгаме. Тя е една толед. Аз микрофон ли долу? Не. Не дей, че се чува. Добре, живот под найем или живот на... Пак казвам лизинг. Лизинг. На ипотека. Това е много сложен въпрос. По принцип, Сега хора че казват, по-добре си е мое, то е безспорен факт. той е така. Но ако има хора, които
Чай, че мога би да Знаеш, искаме. че има хора, които Искат да се купили местят ти постоянно. остави ме, има хора, които си купили имот, а пък живеят под найем. Ако трябва да съм честен, примерно да си купя имот в София в случая и вече не ми се живее тук, ми се променя живота и отивам да живея примерно в Варна, на морето, аз там отивам на много по-евтина наема тук и тук ми плащат Примерно. ипотеката. Сега въпросът е, че не знам, малко ми е странно. Защото ти взимаш една ипотека и я думкаш 30 години в случая. Сега тук не говорим за 50-100 хиляди лева или 150 хиляди, това е постижимо и Лева няма изкарваемо. вече. Да, евро, извинявам се. Добре, чай, че малко не мога да сметна вече, аз съм обут. Какъв Примерно да имаш 100 хиляди евро по апартамента, това е поносима сума. Но да имаш 500 хиляди или 400 или 300, както е вече, толкова струват апартамента вече. Да, бе, да. То под 100 евро апартамент Да, няма хубаво. 300 хиляди Мисля, евро струват нормално. масово апартаментите, хубавите Да. говорим. Приличните, с голямата, прилично разположение, добре, Ама 300 ти- и така нататък. Добре, бе, дай в Монтана. Колко пари са един нормален апартамент, си купиш в Монтана вече? Вече. Преди еврото беха по близо 200 хиляди лева. Сега трябва да са повече. И то панелки. Ето, къде отиваме? В Монтана, ако средната заплата колко е? 1000 лева. Чай, че пак такова. 1000 евро. 600 евро. 700 евро, 8. Да. 1000 евро ги служи. Тук колко е средната работна заплата? Говорите с сивия сектор, с всичко. Сивия сектор не е измерим, но средната заплата в София поне 2, за мен. евро. Брат, в фантастико Със сигурност. човека взима 1200-300 евро вече. В фантастико. Да, ама ако ипотеката му е 400 евро, какво правим? Как съществува този човек? Съществуват. Имаше, Ограничава се. няма да лъжа, имах клиенти миналата година, които тогава взимаха 2000 лева, 1000 лева ипотека. Той идваше, нямаше пари, ми плати комисионната, теглише потребителски, ми плати комисионната. Случвало се. Да, ама тук става въпрос. Аз разбирам идеята за ипотека, това е нормално нещо, което хората правят. Въпросът ми е, ако ти не изкараш достатъчно пари, как плащаш тази огромна Няма да ипотека дойдеш. от еди колко си пари, как живееш ти? Ти просто съществуваш, ти ходиш до някъде и се прибираш, това се случва. Ама, то се Да, случва, да, ама аз в този случай Има няма. жилище. Да, Един ден децата ти ще имат да, жилище. ама друго не ти се случва в живота. Ама ти няма да избереш да трябва живееш да се тогава в София, случва, бе. Моля? Няма да избереш да живееш в София тогава. И Защо? бягаш, изчезваш и отиваш си на, примерно, на Троян, взимаш си като държавен Там колко работник са или имат? нещо, примерно. Еми там са на около 1000 евро на квадрат. Пак е скъпо. Пак е скъпо. Ма тук колко станаха вече? Ти да спре музика. Две. Да. Що? Много дума. Тук са средно е 2000 евро, ги служи, 2200. Добре, Добре. Трябва София да е двойно, бе, бас ти. Аз Малко е. Не може да предлагам да приключим този епизод, че имам идея за нов епизод. Добре. Еми, чао. Абонирайте за Беше канала и приятно. и не се абонирайте за канала, който да ти пожелая. Не. ДГД и ВПМ. Нека започнем да агитираме хората. Лайкове на максимум, хайп, бутончето на максимум, тежките коментари искам отдолу, вашите мнения. Искам да ме псувате в Защо коментарите, се бе? правиш на бричка.com? Не, това е Лайковете, добро, Аз се шервайте, правя. споделяйте. Не, бричка.com се прави Ма на мене никой преди да го не прави той, се аз съм го правил. казва. Никой не го интересува. Харесате видеята, Който- пишете коментари, за да натискаме алгоритъма и да случат по-интересни и истински неща в български YouTube, защото всичко е скриптирано и направено по Аз съм най-фалшивия единствения брокер, който измислен е казал начин. И истина. колкото повече тапкате и харесвате и коментарите, толкова повече. Розички! Толкова цъкайте по екрана, приятели, безплатно е. Толкова Да. повече пари ще изкараме за Ти продукция, защото глупостите. продукцията ни е много скъпа, нямаме възможност да поддържаме, ако няма спонсориране. Наречете ни селени, наречете ни бираджи, наречете ни тумбаци, наречете ни нещастници, нека бъде така. Но ние ще останем само едно, На никой не единствено му пука. истински хора, които говорят за истинските неща. Аз искам да От ви живота. помоля за Пука 2 как евро ще да ми да. платите едната корона, защото не съм взел. Не съм 1 евро продал е. Тая корона аз 2 съм евро платил, така за че 2 не се- корони, за да може да си платя короните днес, Аме ли? защото не съм Ела, продал ти имот. вземи 2 корони и една бекс. Айде. Не съм продал имот тази седмица, този месец, така че нямам пари То за тази беше твой бира. ред, ама айде. Довиждане. Пак. Аз... Айде, Имам ли си? айде. Айде, чао. Живи, здраве да сте ус, айде нашите. Господи, здраве, щастие ви да. Стегам, дръпам, валя ви за гръб.